казица. Не е жива, той е... Ме е мърдал още, ама... Той ми е, го виж, тя дзяпнала устата. Той е видял. Това инстинкта е... Да. Как я подфлашва от главата? Да, задължително. Айде бе, тито. Тя вече е взела дала. Как е? Измъкна и докара тук да се похвали. Можете ли да държите? Да. Браво, Матео. Браво, мамо. А е кастриран. Ми казаха, че той ще стане съвсем друго коте, като нищо подобно. Просто нищо подобно. Той ги измисля още по-тъпи от преди. По-палата. Виждаш ли какво прави котката? Ти гризи тия пръчки, плечки. Само през трикот.